продължение на години виждах как хората говорят по деформиран начин. Идват хора и си казваха желанията при мен. И те се сбъдваха, но с деформация, защото те говориха деформирано. И сега ще кажа как. С изкривеност говорих, защото нямаха това знание. Аз виждах, знаех и им казвах. Аз им подсказвах безплатно, лесно, леко, безопасно. Но те си мислеха, че всъщност аз съм луда или нещо подобно, защото имах друго мислене. Тоест, тяхната изкривеност изглеждаше все едно, че аз бях изкривена. Но всъщност аз се знаех, че аз казвах истината. И много пъти ме болеше, но се справях. Дойде човек, който ми беше казал: така искам да имам една дървена къща. След може би около 1 година-2, той наистина си купи, този човек, дървена къща. Но забрави да каже, че да няма високи сметки там. Защото той наистина имаше, но сметките му са високи. Жена дойде при мен и каза фразата такава. Какво искаше? Тя искаше едно желание да й се сбъдне. И аз, когато казах, кажи си желанието. Аз знаех, че тя беше готова с деформация. Но не й казах. И тя каза така: аз мечтая да си купя къща. До 1 година тя наистина си купи къща. Но тя забрави да каже, че да няма голям ремонт, защото там имаше огромен ремонт. Едно, че имаше ремонт, едно, че имаше огромен ремонт. Друга жена идва и ми казва така: аз толкова много искам богат мъж. Да е много богат. И този мъж наистина дойде при нея. Но тя забрави да каже, че иска богатството да го дава мъжа и на нея. И това беше деформацията. Друга жена идва и ми казва: искам партньор. Да дойде партньор. Ах, как се мечтая да си имам някакъв партньор. И всъщност той наистина идва. Но той е алкохолик. Или наркоман. Или е зависим от някакви зависимости. Когато се загадават желания, те не се загадават просто така. Те трябва да бъдат с съкровенните детайли, които може да види човек. Разбирате ли? Защото друга жена дойде при мен и каза: ох, ама аз как ми се иска да имам работа, защото нямам пари. Но всъщност тя дори не каза каква работа. Да не казвам каква работа получи. Когато искате нещо, трябва да загадавате желанията с всички детайли. Ако забравите, кажете, че правите корекция. Ако имате желание, работете с него. Дори и години, то винаги може да се поправи. Всичко се поправи.